Здравейте! Това беше готино. Готино. Смири се стори. И така, скъпи Барио, скъпи Наско, Илайо, Алекс, Бояна, Филипе, Галя и обърки реда, обърки всичко, обаче най-вече интерианци, протерактори. Тук трябваше да е най-вече. И най-вече, скъпи интерактори. За мен е изключителна чест. Събрахме толкова много хора, не си пича, аз съм от вас. Основната цяло семинарство, че знаете днес е да се обучим, да обучим електроборда. Обаче, освен нея, ние с стрикна комисия се създадахме и още една цел, да обучим всички интерактори да бъдат лидери. Затова и създадахме тази година за първи път два нови панела, наречени първият, които е приятели. Където той е насочен към всички интерактори, които не са в електроводовете. И там те ще се научат всъщност как да развиете с качества и как да подобрят своите лични такива. Следващия панел е всъщност ротарианци, където това беше повече към ротарианците, където всъщност вие можете да дискутирате свободно с нашите лектори, какво е сегашното състояние на вашите клубове, как можете да подобрите. Разбира се, днес обаче семинарът е много важен, защото ще се проведе и първата конференция за ТИПЕРЕК. Аз съм сигурен, че всички клубове вече сте взели правилното решение за бъдещето на нашия дистрикт. И само ще ви кажа, че изборната конференция ще се проведе по време на третата пленарна сесия. И така, връщам се сега вече към проекта. Всички разбирате, че днес сме просто изключително много. Наистина, страшно изключително проекта, 450 човека. Обаче, това е супер хубаво, но няма да е по-спорно, ако всички ние не бъдем обучени както трябва, ако всички ние не сме доволни, че сме били тук и не сме щастливи, че сме прекарали един работен уикенд на клуба. Още нещо за интерактори. Забелязахте, поведохме една тайна задача, ако мога да кажа, към всички интерактори. Вече повече от вас трябва да си изтегляли лище с непознат, който трябва да накарат да се усмихне до края на деня. Тая цел, това го направим всъщност, за да може да подигнем малко позитивното настроение на семинара. И така, накрая, но разбира се не на последно място, че сте толкова март. Имаме една много приятна изненада към всички от днешния пол на семинара. Както се казва, от интерактор и за интерактор. Благодаря. Моята на 100 е друго.